Препоръчителен родителски контрол. Предаването не се препоръчва за лица под 18 години. Преминаваме към четвъртата среща. Отново правилата. 5 минути рундове. 2 рунда. На сцената, професионално изкривяване. В клетката трябва да се качат Пепи Иванов от Русе и Виктор Спасов. Сега на клетката, на сцената за мене, да поканим Пепи Питбола и Питбола Иванов. Русе, Дунав Палас, вашите аплодисменти за Пепи Иванов! Категория 65 кг. Русе, Дунав Палас. Пепи Питбула Иванов. Синя бъгъл, който също се бял, той е там. Сега на сцената канеме Виктор Спасов, Лъвовете Варна. Още веднъж аплодисменти. Виктор Спасов, червеният ъгъл, Лъвовете Варна, категория 65 кг. Пожелаваме успешен двубой. Оставяме в ръцете на нашия рефер. Приятели, наслаждавайте се, баровете работят специално за вас. Понеделник вечер. Сега вече се насочваме към четвъртия двобой от днешната програма. При най-леките категория до 65, Пепи Иванов от Русе срещу Виктор Спасов от Лъвовете Варна. Какво знаем за тези двама бойци? Пепи Иванов има вече опит на професионалния ринг в друг малко по-различен правилник. Агресивен състезател, не случайно го наричат или наричат се си питбула. Втори питбул, не знаеш, че има и такъв? Този не е чак толкова изявен, колкото оригиналния. Но, както виждаме, започва добре обратен гард, успява да контрира с задната ръка. Раздвижене, добре се държи на краката си. Леката категория обикновено ни предлага голямо зрелище, тъй като състезателите трудно ще се уморят за тези два рунда. Същевременно са много по-динамични и повратливи, отколкото по-тежките. Комбинативен е Пепи Иванов, но прекалено много се увлече. Сега в момента опитва гилотина през ръка. Труден за приключване прием. Добре се изправя той към гърба на опоненци. Това е правилният начин. Близко към гърба, за разлика от класическата гилотина, където трябва да се ляга назад. Все още прекалено много стиска и виждаме, че неговия противник може да се възползва, да се освободи. Добре се опитва в интерес на истината Иванов да приключи. Много, много трудно е за приключване тази гилотина. Но дългото стискане изключително много ще изгори мускулите му. Трябва да прецени силите си, все пак има още почти цели два рунда. Измъкна се. Добре се защитава. Аз точно това ще да кажа Виктор Спасов. Добре. Сега има ли възможност за контра да го довърши? Да, трябва да внимава, да мине покрай краката. Чудесно се позиционира в сайд. Сега от тук има доста големи възможности, както и за налагане на ключ, така и за нанасене на удара. Видяхме в предната среща как Кенев се възползва веднага от тази позиция. Добре мина в момента в маунт. Опасно е за Пепи Иванов. Трябва да се движи. Изтърва го, допусна грешка Виктор Спасов. Трябваше да се опита да стабилизира позицията, смисъл да продължава с ударите. Но, както виждаме, успява да го задържи близо до себе си. Сега пък Пепи Иванов е в по-изгодна позиция. Ще търси ли ключ според теб? Или... Трябва преди всичко да успее да се изправи и да разкъса захвата на опоненците, тъй като захвата беше над на гърба му. На месец така... рефера, да. Да, рефера преценява, че не са достатъчно активни и ги вдига. Интересно ми е сега да видя доколко свещ е Пепи Иванов след цялото това стискане за гилотината. Дали ударите му ще бъдат толкова бързи. Виждаме, че успя да прокара задната ръка. Тръгна обаче за лоу кик и беше съборен. Сега няма гилотина, просто задържа опонента си. Чудесно обаче успя да го свитне, използва своите крака, за да го приметне.
Както виждаме, малки грешки, малки изправения са достатъчни за да извадят бойците от баланс. Ето сега в момента и Спасов се опита да го завърти. Отново влезе в гилтинът. През ръка доста по-плътна ми се струва, че отпреди. Ще успее ли да довърши според? Това не е най-коректният начин, но захвата е много силен. Коректен имаш предвид в духа на ферплей? Не, просто не е коректен от гледна точка на това, че гилотина през ръка обикновено трябва създателя да се опита да се приближи с гърдите към гърба на опонента си, но виждаме, че опитва с последни сили да я довърши. Ако не успее да го направи, ще има сериозни проблеми след няма това. Няма да му заграе лоши шега, това искам да питам, че за втори път вече използват максимум сили. За втори път тези изометрични стискания по принцип хабят изключително много сила. После ръцете като гъба, която е стисната, се напълват с кръв и губят своята експлозивност. Спокойно изглежда Спасов, той се защитава по коректен начин, повдига високо от таза си и по този начин намалява ъгъла. Вижте как се... Опитва се да разкъса захвата. Измъкна се. Да, успя. Сега трябва да е по-активен Спасов. На два пъти беше хванат в гилотина и трябва да покаже на страничните съдии, че е по-активният състезател да се възползва от позицията си. В гарда няма много възможности за ключа, но има добри възможности да на нас удари. Предполагам, че той е по-научил нещо от Атоне Желязков. Все пак като тренер. Да, би трябвало. Виждаме, че осъществява в момента добър контрол, въпреки че Петко Иванов успя обратно да го върне в гарда. Това, което обаче трябва да прави, да се опитва вместо да нанася удари в момента, докато е ниско, да се опитва просто да се изправи, да направи дистанция между себе си и опонента, за да може да нанесе един дори, но силен удар. След тези приеми, кое според тем ще бъде по-свеж във втория рунд? Явно, че ще има такъв. Поред мен Виктор Спасов ще бъде по-свежия състезател. Прекалено дълго стиска Пепи Иванов. Виждаме, че не е чак толкова подвижен вече на краката за Пепи Иванов. Поизменти! Помня, ще как започна рунда. Сега се личи просто, че в края на рунда беше уморен. Ще видим дали ще успее за тази минута да възстанови достатъчно, да поднови играта си в неговия типичен стил. И както и сам каза, при най-леките като че ли най-много атракция има. Много са подвижни, бързи, сменят бързи позиции. Да, изключително са подвижни и смяната на позициите прави срещата атрактивна. Това, което трябва да правят по-леките, да се опитат малко да успокоят играта, защото виждаме, че в крайна сметка се стига до няколко превъртания, които могат да бъдат избегнати. Състоятелят просто успее да успокои малко играта, хубаво да се смеши по-нисък център на тежестта, за да не бъде превъртан толкова лесно. Като че ли Виктор Спасов е по-свежа състезател, по-леко диша ми се струва. Виждаме, че в момента разтъскат ръцете на Пепе Иванов. Интересно ме да видя каква ще бъде моята кондиция в началото на първо. А според теб емоциите тук? Определено не трябва да се изпитват никакви емоции. По-скоро състезателите трябва да чувстват технически.